здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Иван Стоименов се интересува от това дали в крайна сметка след толкова много години към Хамилтън очевидно няма някакво по-специално отношение в Формула 1, защото при него винаги правилата се четат по някакъв различен начин, има някаква протекция, снисхождение. Дава за пример състезанието в Сингапур, доколкото успявам да видя, където на пилот, който има така подобен проблем като неговия, се показва червено-оранжев флаг, докато на Хамилтън нищо. По какъв начин изобщо дали има нещо подобно? Вижте, Хамилтън е наистина много специална личност. Появила се във Формула 1 през 2007 година. Буквално с гръм и трясък, и около него винаги е имало наистина в някои отношения специално отношение. Специално, как да кажа, специално приемане, защото той беше първия пилот тъмнокож в Гран При, Бърни имаше специално отношение към него. Таланта, който обаче той демонстрира във Формула 2, начина по който Рон Денис го прие в Макларан, също по един или по друг начин правеха Хамилтън специален, плюс разбира се резултатите, които постигаше, защото още в първата година. Действително, той имаше страхотна скорост. Окей, там начина по който се развиха събитията с Фернандо Алонсо, аз винаги съм имал много различно отношение от това, което успяват да наложат толкова много години медиите, но в крайна сметка постепенно, нали, Хамилтън си изгради едно специално място. Сега дали има специално отношение към него по отношение на някои действия на пистата, по отношение на някои действия извън пистата, виждате, че примерно пък по отношение на бижутата към него има едно по-стриктно, как да кажа, по-натоварващо внимание, но това е защото в крайна сметка те се опитват правилата да се спазват и в това отношение. Не, че и това им се отдава, както и в останалите области, но като цяло към големите звезди в спорта винаги имало едно малко по-различно отношение и това е факт. Аз не бих отрекал, че не само към него, разбира се, през годините, но в други етапи от развитието на шампионатите, винаги най-голямата звезда по един или по друг начин има по-различно, как да кажа, то не е тълкуване на правилата, но някои грешки, някои действия им се прощават, плюс факта, че наистина около него има много сериозно лоби, много сериозен натиск към работата изобщо в Формула 1. Самия факт, че британските медии създават атмосферата във формулата, те дават тона, как да ги кажа, на самите пресконференции. Нали? Започва се с едни въпроси, които са свързани пряко с това, което се налага в момента като теса. Така че, да, по-скоро бих се съгласил, че към Хамилтън има специално отношение и то, що от самото му появяване във Формула 1, което, пак казвам, то е свързано с неговото собствено представяне, с много други фактори, които са свързани с развитието на цялата му кариера. Естествено, с това, че 7 пъти световен шампион и винаги, когато един човек има тази позиция, Хамилтън има много специална позиция изобщо като посланик на Формула 1. Нещата са малко различни. Сега не знам точно комисарите защо са се забавили, примерно за счупено криво или някакъв друг елемент, но по принцип има такъв момент. Самия Хамилтън обаче се оплаква от обратното. Той години наред казваше, че към него има отрицателно отношение по отношение на избора на решение на комисарите, че той е наказван повече от останалите, точно защото е черен. И това също е част от неговата, така, как да кажа, негови изказ през годините. Аз спомням такива моменти, в които имаше точно такива изречения. Просто наистина той е специален. Това е факт, но не е само той. В крайна сметка в историята на формулата то няма и как да бъде друго, когато ти си постигнал толкова много успехи. Най-много победи от всички в историята, pole position, изключителни резултати и едно много специално място. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.